различните региони биват употребявани различни хлопки и звънци, които се нанизват на кожен колан около кръста. Освен че съответните маскирани имат неспецифично облекло и маска, те слагат тези пояси с хлопки и се движат в определен ритъм. Като съществуват няколко ритмични формули, характерни за Западна България и характерни за Източна България. Който ни харесва на кугарите хлопките, ще има ден сопите! Трипът, дигат топортия с чановете, па се пущаме и язе да играем. Чрез този оглушителен шум на хлопките се вярва, че хаосът, който настъпил в този период, бива превеждан в космос. Т.е. веща е благоденствие за общността. Кукерите играят за берекет, здраве, пълни хамбари. Происхода на мъжките календарни маскирания по нашите земи е свързан с Дионисиевите празници в Древна Гърция. Тогава култа към Дионисий, който е свързан с плодородието, с освободеност, разкрепостеност на нравите, която обаче е строго кодифицирана и свързана с ритуалите, дава отражение на развитието на маскарадите в България по-късно. Празника е удоволствие. Това е единственото удоволствие, където го чакаме с нетърпение. С годините наред. Кукерските игри в широка лъка са от незапомнени времена. Спирали са само по време на войните. Кукерите биват разнообразни в Западна и в Източна България, но най-общо може да се каже, че маскираните въплащават другост. Те могат да бъдат няколко типа другост. Едната другост, това е митологичната другост. Често в групите на маскираните има юди, има дяволи, т.е. това са митично други същества, различни от нас, от селищната общност. Това е традиция да изгоним злите духове по нашите земи. Гоним злото, духовете сами. Сурвакарите в Западна България, кукерите в Източна, те са по-скоро преобърнати персонажи, доколкото техните маски и костюми са или комични, или страшни. Те, облеклото им и маските им говорят за отвъдност, за непринадлежност. Те, в момента в който изпълняват обредите, са се откъснали от света на селищната общност. Ходят в навечерието на новата година, се събират на мегдана на селото, където запалват огън и го обикалят за здраве. Като наличието на огън в този ритуал е по-скоро иновация. Традиция по нашия край, излизаме, обикаляме от нашето село по заговезник.
Те така. Вечер на Мегдана, огъня го обикаляме. Оти още от едно време. Все така си е. В Източна България запалването на огън също не е присъщо, доколкото кукерите осъществяват своите ритуали след сирни заговезни. А пък в самата вечер на сирни заговезни се палят големи огньове и се прескачат. Тоест празникът, маскарада, който е непосредствено след празник, в който огън има голямо значение, няма огън, в него не присъства огън, доколкото би се изгубила неговата семантика при тази тавтология. Единият ден и отново на следващия ден. Огъня, с него изгаряме злото, за да може да се очисти природата от злото и да почне новата стопанска година на чисто. Характерното за Западна България е това, че се разиграва сватба. Нейният еквивалент в Източна България е вечерта, след като са обиколили маскираните всички къщи. Тогава се събират на Мегдана, където се осъществява заораване. Двама от маскираните биват впрегнати в рало. Те урат, след това се засява, след това се хвърля крината с жито и според начина, по който падне, се гадае дали ще е плодородна следващата година. Тоест виждаме, че двете основни разновидности на мъжки календарни маскаради в Западна и Източна България има различен тип обреди, които имат абсолютно идентична семантика. Ами при нас това е традиция от доста години. Мечки, кукури се правим по 160 човека. Факта, че маскираните въплащават друга същност, намира израз и в задължението те да стоят до края на обреда със своите маски. Традиционната култура не разпознава свалянето на маските. Маскиранията са съхранили редица от езическите си черти и белези. Остават характерни и популярни не само в територията на България, но и сред редица съседни страни. Произхода на различните названия, било то кукери или сурвакари, тази неяснота не пречи обичаят да бъде жизнен, да прераства и да се развива под формата на фестивали, защото маскирането вълнува човечеството още от неговата зора. Човек винаги се е стремил да надникне отвъд, за момент да остави своята идентичност и да се въплати в друга. Тази тръпка провокира хората и е вероятната причина за жизнеността и популярността на този вид маскирания, не само в български, но и в световен контекст. По принцип това е наслада. Наслада и Кеф на мене и на вас тук, които не гледате. Да запазим традициите. Те традиции, това българско ни е крепило и в най-тежките дни.